Така е митологемата, че ние сме дали на света киселото мляко, Стоичков и Бербатов. Мога да изброя още много неща, които са изобретени от българи или в които има българско участие. Самолетите Боинг, електронния часовник, модела Eagle, който каца на Луната. Но за следващия метод, дори и аз, като изкушен от историята, не знаех нищо. Вижте още едно забравено българско откритие. Ако сте на повече от 30 години, най-вероятно сте чували за сънната метода. Българското чудо, признато от ЮНЕСКО, използвано по целия свят, чрез което се учи от 3 до 5 пъти по-бързо, без стрес и без домашни. Всъщност, в часовете не се е спяло. Математиката се учила с опери, в които се говори за числа, а четенето с картинки. Милена Ленева заедно с още 4000 деца е била опитно зайче. Обучавана е в експерименталната паралелка по сугестопедичния метод, истинското име на сънната метода. С голямо удоволствие съм била опитно зайче. В първи клас бяхме взели материала за първи и втори. След това във втори учихме за трети и в трети за четвърти. Основателят на сугестопедията днес е на 84 години. Казва се Георги Лозанов и както често се случва е по-известен по света, отколкото у нас. Правил съм много експерименти. Един от тези експерименти беше, да кажем, да се запомнят 1000 думи френски за един ден. Запомниха се. Получиха се тия блестящи резултати, на които и аз самия не вярвам, защото и аз правих експеримент първи път, но като гледам какво става, просто нямаше как. И като ги получих, упозничеството срещу мен нарасна. Това, което аз помня, е как изведнъж, както до трети клас вървяхме напред, след това целият випуск трябваше да повтаряме. Експериментът е спрян, 4000 деца повтарят годината, за да изравнят знанията с връстниците си. А на Лозанов е забранено да пътува и да общува с колегите си тук и по света. На нас никой не ни обясни тогава защо така се получава. Имам някакви мои си теории по въпроса. Не знам дали някога въобще ще стане ясно официално защо е било така. Доколкото знам, те са го арестували на едно летище, когато той щял да лети за конференция в Щатите. Може би са се оплашили, че видите ли, сега ще вземем да изнесем в Америка, а ние ще закъсаме. Другото нещо е, че в същата година, в която него са го спряли, малко по-късно в тази година почива Людмила Живкова. А пък не е тайна и никой не го крие, че Людмила Живкова е подкрепила много този институт. Това е една много драматична история, която аз не мога да разбера до край. Пълна забрана за контакти. Така в някакъв хилия да стоя, не съм хилия, но съм стоял само в института и само дома. И тук. Колко продължи тази изолация? Колко време? 10 години. В България всичко спира. По света обаче методът Лозанов се развива с бясна скорост. В повече от 20 страни се създават школи и училища, които използват откритието на българина. След принудителната 10-годишна изолация, Лозанов заминава за Виена. Австрийското правителство му осигурява изследователски център и училища, в които да развива идеите си. От България аз съм дълбоко очарован. Въпреки това аз обичам България страшно и затова се върнах. Не. Аз имах в Виена всички възможности за живеене и за работа. Но се върнах тук, защото България е моята страна. А това, че България има чукотдури, извиняйте за израза, то си е тяхна работа. По историята ще отбележи това. Тя ще прави проучване. Ще имате първа аз вече си заминавам, защото аз изкарах някои инсулта и кой знае до колко време ще изкарам. Но ще дойдат други хора, които ще изследват този въпрос. Аз не обвинявам никого, но някой ще пак ще трябва да отговаря. Повече от 20 години след началото на смелия за времето си експеримент и прекратяването му без обяснения, преди няколко месеца доктор Лозанов прави сугестопедична конференция в България. На нея има представители от 15 държави, но не от Българското министерство на образованието. На тази конференция, която беше в Сливен, имаше една жена, учителка, която, когато Лозанов я обучавала, е била млада учителка в България, сега вече е на предпенсионна възраст, все още е учителка. И тя рева през доста голяма част от конференцията, но по едно време дойде при мен и ми каза: знаеш ли, 79-та година Лозанов ни казваше, ще дойде време, когато българските учители ще ходят в чужбина да се научат на това, което сега ви уча аз. Тя ревеше като казваше и казва: аз мисля, че това време е дошло сега.